хората вярват, че в този миг, в който ръцете и нозете на нестинарите се вледеняват, очите им започват да блуждаят, пулсът и дишането им се участяват, силата на светеца влиза в телата им. И тогава нестинарите се хвърлят в жаравата. Село българи вярват, че нестинарките влизат в жаравата, за да изкупят греховете на всички хора от селото и да пречистят душите им. Много се надявам да сте успели да се насладите на това свежо зелено, което е тук по това време на годината, тъй като през юли и август, особено септември, всичко е много изгоряло заради силните лъчи на жаркото слънце. Приоткривам това място определено. И сега да ги видим останалите до къде са стигнали. Отивам аз горе, гледам няма ги. Чуде се къде са. Я да ги видя сега да ги са тук отзад. Опа! Да, виж отпред градин. Такива, ама и така става. Отидох до колата да си взема вода и срещнах един човек. Сега ще кажа просто благодаря на Станимир за това, което ми каза. Благодаря, щастлив съм, много, много радостен. Успех на всички!
След 10 км сме. Благодаря. Ама аз не бях на Фейсбук, ама аз не бях такова, ама мене тези работи въобще не ме интересува. Приятели, завърши и това поредно много яко предизвикателство. Отиваме сега да се прелечем и може би ще влезем в водата. Много различно, хубаво, приятно трасе. Много бегаемо. Аз много не обичам такива. Обичам да има тежест, да има наклони, да има спускане, адреналин. Говоря, бе. Да, значи ние с твоите проблеми няма да живеем. Благодаря на всички онези от вас, които решиха да отделят от времето си. Дойдоха, успяхме да си поговорим, запознахме се. Благодаря ви, знаете. Време за баня. Yeah.